Този един е той, предател. Той отиде след това при султана за пари и султанът му каза, както предаде своите, така утре ще предадеш и нас. Затова му отряза главата и го хвърли от скалата. Иван Вазов написа това стихотворение за всички тези предатели и продажници, които наистина загробиха България и ни лишават от бъдеще и суверенитет. Затова мир за България и суверенитет за България, суверенитет за другите европейски народи, които в момента по същия начин, чрез тези заеми с печатане на пари и чрез тази лихва изпълнят със съдържание и ни ограбват. Да живее България! Долу НАТО и всички структури, които са бодигард на крадците на България. НАТО